Много е насърчително, така че заповядай, братко, заповядай, пастор Пламен, да ни сподели Словото, а пък ние сме отворени да слушаме Божието Слово и вярвам тази сутрин Бог да освобождава и да отпушва такива области. А? Амин. Слава на Бога! Готови ли сте? Готови за Божието Слово? Нека да кажем, Божие, изпращай Словото си. В името на Исус аз отварям сърцето си да слушам Божиите думи. Благодаря ти, Боже. Амин. Добре. Ефесяни 2 глава 8 стих. По благодат сте спасени. Значи, по благодат значи подарък. Нека да благодарим на Бога за подарък. По благодат. Много е важно да разберем дали аз или Бог. Тук има един такъв проблем. Аз ли, Бог ли, кой трябва да направи нещата, как да станат нещата. И ми се ще тук малко да изясня по този въпрос. Значи каза Павел, по благодат сте спасени, обаче чрез вяра. Значи благодатта трябва да действа чрез вяра. Кажи на съседа си, чрез вяра. Значи има две крайности. Едната крайност — отхвърляне на благодатта. Другата крайност — приемане на благодатта, ама изпускане на вярата. Някои хора смятат, че всичко си става, няма нужда от вяра. Не, по благодат стават нещата от Бога чрез вяра. Тоест, Бог е нашия източник. Еремия 2 глава 13 стих казва: две злини сториха моите хора, казва Господ. Първата — оставиха мене, извора на живите води. Значи виждате, че живота, а живота съдържа в себе си всичко, което може да си помислите, и всичко, което не може да си помислите. Всичко добро. И тук на земята, и във вечността. Оставиха, казва Господ, мен. Аз съм изворът, източника на живите води. Исус каза: аз съм живота. Тоест, няма вяра, няма нищо, нищо не можеш да получиш, ако оставиш извора. Може да вършиш каквито искаш дела, ма каквото щеш можеш да правиш. Обаче, ако си християнин и изпуснеш Христос, всичко си изпуснал. Ако си християнин и си изпуснал делото на Христос, всичко си изпуснал. Ма можеш да опазиш целия закон, ако го изпуснеш, него всичко си изпуснал. И затова галатяните говори за връщане. Павел към галатяните говори за връщане към благовестието. Връщане към Господа. Той казва: аз ви се чудя как вие така скоро оставяте онзи, говори за Бога, който ви призова чрез Христовата благодат. И се обръщате към друго благовестие. И в един момент на човек му става много труден живот. Започва да блъска, да ръчка, да помпа. Трудно християнство, мъчително християнство, тормоз. Тормози себе си, тормози и другите. Защото се опитва с човешка сила да направи това, което Бог вече го е направил отдавна. Вярата е вяра в някой. Вярата е вяра в някой, който е по-мощен от нас. Много по-мощен от нас. Тоест вярата не е аз вярвам в себе си. Това са съвременните учения. New Age ученията. Вяра в аз, за вяра в себе си, аз всичко мога, аз всичко. Вярата е вяра в някой друг. Някой, който преди 2000 години е промислил за нас и си е дал живота, без ние изобщо хабер да си имаме за това по това време. Нас ни е нямало. Този, който даде живота си преди да ни има нас,
който ни е възлюбил преди да съществуваме. Ние вече сме били в неговите мисли, в неговите планове. И това е вяра в някой, който има промисъл за нас, има планове за нас, който не ни е оставил, не ни е забравил, казва, никога няма да те оставя. Разбираш ли какво ти казва Господ? Никога няма да те оставя. Никога няма да те забравя. Ама какво казва сърцето на човека? Бог сигурно ме е оставил. Виж какви неща ми се случват. Е, това е неверие. Ти вярваш повече на обстоятелствата тогава, отколкото вярваш на онзи, който даде живота си за теб. Ако той даде живота си, за да може ние да не погинем, ако чрез неговия живот, ние се спас... неговата смърт ние се спасяваме, колко повече чрез неговия живот. Ние имаме едно прекрасно бъдеще пред нас. Обаче вижте какво казва. По благодат, обаче чрез вяра. Трябва да положим надеждата си, вярата си, да се облегнем на него и на неговото дело. Каквото и да стане. Каквито и обстоятелства да има. Защото хората казват, ами добре, то като се случват тия неща, значи Бог вече ме оставил. Ако не ме беше оставил, ето виж, другите просперират, а пък аз не просперирам, значи Бог ме оставил. Глупости. По парите ли ще съдиш ти дали Бог те оставил или не? Или по словото на Бога. Всеки човек може да мине през мизерия. Всеки може да мине през различни трудности. Човек може да е беден и да е Божие дете. Да има вечен живот. Бог те обича. Човек даже може да е болен и пак да има вечен живот и Бог да го обича. Човек даже може да е вързан от демони и пак Бог го обича и го спасява. Но просто ние трябва да имаме едно упование в неговата безусловна любов към нас. Защо е толкова важно това? Защото, приятели, никой не може да даде нещо, което не е получил. Всяко нещо ние получаваме. И ако, като става въпрос за това, че трябва да възлюбиш Бога и трябва да възлюбиш ближния си, и ние така се, понякога се хапем един друг. Ти, това ли ти е любовта на тебе? Това ли ти е любовта? Разбираш, хапеме се, ма вижте, любовта на Бога е изляна в сърцата ни чрез дадения ни Свети Дух. Никой не може да обича, ако не е приел любовта от Бога. Значи ти трябва да приемеш от извора тази любов. А на много хора кранчето е затворено. Не вярват, че Бог ги обича. Вярват, че Бог иска да ги наказва. Ами как ще дадеш любов на ближния си, ако не си получил любов от Бога? Как ще обикнеш близките си, ако ти не вярваш, че си обичан? Как ще обичаш Бога, ако ти не вярваш, че Той те обича? Все едно Той те наказва и те бие, защото те мрази, а пък ти го обича в същото време. Как ще стане това? Разбирате ли, даже в пророците се казва, че няма да повярвате думите на това благовестие. Дори да ви го каже някой благовестието. Няма да го повярвате. Значи, вижте, до такава степен е добро това благовестие, че ние даже не можем да го повярваме. Един ден, като видим какво е направил Бог, ще кажа, ле, всичко това ли го направи Господ за нас? Пък аз не го разбрах това. И затова живееш по този начин. По благодат сме спасени и ние трябва тая благодат, вижте, това е благодат, този добър дар, този незаслужен дар ни е даден. Значи слиза от Отца на светлините. Всеки добър, всеки съвършен дар слиза от Отца на светлините. У когото няма изменение, няма сянка на промяна. Тоест той няма се промени. Нали, известно време съм добър, след това ставам лош. Каза, няма изменение, няма сянка на промяна. Обаче, дарът слиза от небесата.
Но ако моята чешмичка е притворена или само капчици, както имаше, капчици падат, но просим потоци от небеса. И се едно, Боже, дай ги тия потоци, бе, дай ги тия реки, за които си обещал. Ами, отвори кранчето, бе, моето момче. Остави да потече тая вода на благодатта, бе. Разшири това сърце. Приеми благодатта. Ето ти е вярата. Какво е вярата? Приемане на тая благодат. Вярата е да си отвориш сърцето и да приемеш това, което ти се дава. Ама като не го вярваш, как ще го приемеш? Има хора, които просто не вярват. Има невярващи, невярващи. Има някои вярващи, невярващи. Уж вярва, па не вярва. И затова живота му е лимитиран, ограничен живот. По благодат сте, казва, спасение. Бък това, тая дума СОЗО означава изцеление, освободение, благословение и всичко. Нали, какво по благодат, казва, го имате това нещо. Обаче, приятели, проблема е, че казва чрез вяра. Тоест, в съответствие с вярата, тази благодат ще действа в живота ни. Обаче и самата вяра е благодат. Казва не от самите вас. Нито благодата идва от самите нас, нито спасението, нито вярата идва. Всичко, казва, е дар от Бога. Затова е много важно първо да видим източника на нещата. Източника на всяко добро, източника на живота не сме ние. Не са нашите действия. Това е Бог и Неговото дело. Затова благовестието е обърнато не към мен. Защото повечето хора казват, вътре в мене аз такива мисли имам, аз това правя, аз онова правя и само себе си. Или осъждат себе си, или възгордяват себе си. Или са много праведни и осъждат другите, а възгордяват себе си. Или са много грешни и осъждат себе си и се отчаиват. Но вижте, благовестието в основата си е какво той направи. Ако не приемеш от него благодат, ако не приемеш от него сила, ако не приемеш от него живота, няма как да победиш греха. Няма как да имаш живот, защото всичко това трябва да го приеме от него. Дар от Бога. Всичко това пристига отгоре. Затова трябва да се отворят тия сърца, да се изхвърлят предразсъдъците и да приемаме от Господа. По благодат, чрез вяра. И вижте какво казва 9 стих. Не чрез дела, тук се визира, не чрез дела по закона, нали? Не чрез дела по закона, само че не го казва в момента, за да не се похвали някой. Защото човек решава, ето на, аз изпълних закона, аз изпълних това, затова стана, аз извърших делата, затова стана. Господ казва, не така. Не тис, а казва аз. В този смисъл вярването е всъщност толкова лесно, че чак е трудно. Защото човек толкова е свикнал с това, че трябва се изработва. Ти отиваш на работа, те искат да изработиш нещо, за да получиш заплатата. Обаче Господ каза при мен не така, нали? Там Римляните 4 глава се казва за Аврам. Ако е получил нещо чрез дела, той има с какво да се похвали, обаче не пред Бога. Защото който работи, получава заплата. И заплатата е задължение. Работодателя е длъжен да ти плати, иначе ходиш да го съдиш, нали? Или се оплакваш. Обаче Бог не го направи по този начин. Бог даде всичко по благодат. И казва, Аврам повярва и това му се вмени за правда. Виждате ли? Кво направи Аврам? Повярва. И това му се счете или му се вмени за правда. И по-нататък е интересно, пише за Давид, който е старозаветен цар и пророк,
който обаче е имал много голямо разбиране за Божията благодат. Вижте, той говори за блаженството на човека, на когото, или благословението. Блаженство, благословение, то е същото. The blessing of the man, нали? На когото Бог зачита правда, независимо от дела. Сега, тук е много важно да намерим баланса в тая работа. Аз затова искам първо да говоря за тая част, после ще ви говоря и за другата. Забележете, че да, тук става въпрос за правда, за оправдание, което идва независимо от дела. Тоест, ние трябва да разберем, че спасението, живота, който получаваме от Бога, не идват въз основа на това, че ние сме направили нещо, а че Той направи нещо. Всичко тръгва от Него. Коня пред каруцата, не каруцата пред коня. Защото закона какво казва? Ако направиш нещо, тогава Бог ще те спаси. Тоест, кой е първия? Аз. Аз трябва да направя, за да може Бог да направи. Обаче благодата казва, не, Той направи, затова ти ще получиш. Той даде, затова ти получаваш. Тоест, няма място за гордост. Всички тук сме спасени, всички имаме живот, всички имаме това, което имаме, включително изцелението, по благодат. Затова на някои хора им е трудно да получат изцеление, защото го търсят чрез дела по закон, а не го търсят по благодат от Бога. Изцелението, приятели, е подарък. То не е по заслуги, разбирате, не е по заслуги, а е подарък. Спасението не е по заслуги, е подарък. Тоест, всеки може да го получи. Това е началото на нещата. И вижте, Бог зачита правдата независимо от делата на човека. Говорим за началото, след това седми стих, какво каза? Блажени или благословени уния, чието беззакония са простени. Тоест, Бог какво прави? Всичко това го изчиства като буклук. Беззакония, грехове покрити, и казва благословен е този. Не казва благословен е този, който, нали, е изпълнил закона, а казва благословен е този, на когото са простени греховете и са покрити. Вижте какво благословение. Ама кой ще е този? Той ще е този, който повярва и ги приеме тия неща. Е толкова просто. Просто приемаш прошка. Затова, виж, като приемеш прошка, нормално е да дадеш прошка. Нали така? Обаче човек, като не знае как да приеме прошка, не може и да прости на другия. Този, на който не му е простено, не може да прощава. И обаче пък има и обратното. Ако не простиш, казва Господ, на теб толкова ти простиш, пак аз пък няма да ти прощавам вече. Докато не простиш. Обаче как ще прости човек, като му е свита душичката, бедна, сиромашка душа, която не разбира любовта на Бога, не разбира тия дарове от Бога. Той не може да прости, държи глъчката вътре, жлъчката държи вътре. Защо? Защото не може да разбере тая безкрайна любов. Както казва Господ, че е дълго търпелив и много милостив. И милостта му трае до века. Представете си, всяка сутрин неговите милости към нас се подновяват. Така. И тук виждате това отворено сърце, което трябва да приеме. Обаче какво казва Божието Слово за вярата? Много интересно. За вярата се казва в Римляните 10 глава 10 стих, чрез със сърце вярва човек и се оправдава, а с уста прави изповед и се спасява. Сега виждате, сърцето вярва, сърцето приема. Това са мисли. Ти се облягаш на някой, когото не виждаш. Представете ли си? Ние сме пророци. Тук Господ вчера ми говори за това нещо относно пророческото служение. Че всъщност ние сме всичките пророци тук, пророчески хора, да го кажем така по този начин. Защо? Ами, свидетелството за Исус, т.е. пророческият дух е да свидетелстваме за Исус, нали така? Ми ние свидетелстваме за Исус. Е, това е пророческият дух.
Ми ние пророчески вярваме, че някой преди 2000 години умря за нашите грехове. Да сме го видели случайно, да сме били там. Не. Ние пророчески вярваме в това, че някой преди 2000 години умря за нас. Ами хората навън не вярват. Те казват, това са глупости. Да, ама ние го виждаме, защото ходим с вярване, не с виждане. И гледаме на невидимите, а не на видимите. Тоест пророчески се връщаме назад 2000 години. Ми ние се връщаме 6000 години назад. По времето на Адам и Ева и сътворението. Ние се връщаме толкова години назад и вярваме, че Бог сътвори световете със своето слово. Къде го видя това нещо? Бяхме ли там в началото, когато Бог изговори да бъде светлина? Били сме толкова далече от всичко това, но ние го вярваме. Освен това какво? Пророчески вярваме, че Той идва. Че Той е зад вратата. Нашия цар пристига. Великият съдия пристига да съди живите и мъртвите. Ние вярваме в това нещо. Без да сме го видели. Това е пророчески поглед. Без да осъзнаваме тези неща. И Господ казва какво? Като дойде Святия Дух, Той ще ви напомни какво миналото. Ония неща, които съм ви казал. Той ще ви напомня Словото. Святия Дух. И не само това. Ами казва, Той ще ви разкрива всичко, което ви е подарено. Това, което око не е видяло, ухо не е чуло, на човешко сърце не е идвало, Святия Дух ще ви го открива на вас. Втората глава на Първо Коринтини. На кои? На нас. Святия Дух ни разкрива и настоящи неща, и минали неща. И какво казва в Йоан 13 глава, 16 глава, 13 стих? Каза, Той ще ви открива идните, или ще ви извести, или ще ви показва идващите неща. Той, Святия Дух, ни открива бъдещето. Виждате, че Той е пророчески дух, който отива в миналото, издирва и ни разкрива в настоящето, издирва и ни разкрива в бъдещето, издирва и ни разкрива. Защото историята е пред очите му. Казва, че 1000 години напред са като за нас вчерашния ден. Всичко знае. И Святия Дух на нас ни разкрива тия неща. Но какво пак трябва? Отворено сърце. Вярващо сърце, което да може да се облегне. Колко е хубаво това нещо да се облягаме, да се облягаме на Него. И Той е този, който ще ни известява тези идващи неща. Нека да отидем, понеже тръгнахме по тая линия, нека да отидем на Откровение на Йоан 19:10, да го видите. Този стих много интересен. Йоан падна пред краката на ангела, молите се. И той е и апостол, и пророк, и падна пред краката на ангела, защото той е много величествен. Ангел и просто... За да му се поклоня, но той ми каза, не дей. Вижте, слава на Бога, че го вразумява. А аз съм служител, заедно с теб. Друга дума казва, аз съм съслужител на теб или с теб. Тоест, какво иска да каже? Аз съм служител на Бога, заедно с теб двамата служим, но в същото време означава, аз съм служител на Бога и съм изпратен да служа и на теб. Аз съм служител с теб и с братята ти. Значи служи и на нас, и на братята ни, които имат свидетелството за кого? За Исус. Значи ангелите се изпращат да подкрепят ония, които свидетелстват за Исус. Поклони се, казва, на Бога. Защото свидетелството за Исус е духът на пророчеството. Ето, виждате, и това е много важно, защото хора има, които пророкуват какви ли не работи. Вижте, центъра на пророчеството е Исус. Ако пророчеството, аз съм велик, аз съм голям, нали, мен Господ ме прави апостол, ме прави не знам какво си, значи да знаеш, че нещо не е наред. Защото центъра на пророчеството е Исус. И подобен стих има в
22 глава, 9 стих. Нека да го видим пак. Интересно, след като ангела смъмри Йоан да не му се покланя, той отново прави същата грешка. Ама вижте, Господ му прости. Трябва да се покайваме. Това е много важно. Но той ми каза, не дей. Значи, не дей да ми се покланяш. Аз съм служител заедно с теб и с братята ти. Пророците, тук казва. Пророческия дух, пророците, тие, които свидетелстват за Исус. И с тези, които пазят думите на тази книга. Поклони се на Бога. И така, връщам се към това. Значи всъщност в Римляните 10 глава 10 стих се казва с сърце вярва човек и се оправдава. Значи с сърцето човек е приел Словото. Той е приел Бога. Уповал е на Бога. Обаче следващата стъпка каква е? Виждате ли? Важно е първо да се знае, че е Бог. Всичко от Бога идва. Когато приемеш и получиш нещо от Бога, ти трябва да реагираш по подобаващ начин. Е, тук е ключът. Човек не тръгва да прави нещо, защото просто трябва да го направи. А тръгва да прави нещо, защото Бог му е дал благодат. Дал му е слово, дал му е благодат, дал му е сила и той тогава реагира на това, което е получил. По това се различава закона от благодатта. Защото законът ти казва, иди направи това. Казваш някой, не, сега ти трябва да станеш вярваш, отутре оставаш цигарите. Не се почва така благовестието. Това е вкарваш човека под закон. Първо му говори словото. Да дойде словото за спасението. Словото за новорождението. Делото на кръста. Възкресението на Христос. Човека да повярва в Господа Исуса Христа, когато тая вяра влезне в него, вече в резултат на тази вяра да дойде промяната. Защото законът действа отвън навътре. Ти това трябва, това трябва, това трябва, това трябва и човека става окован, но вътре няма промяна. Благодата действа вътре. Господ променя сърцата на хората. Затова не става чрез война работата. Защото Бог чрез благовестието иска да промени сърцата на хората и след това живота отвън се променя в резултат на това, което е станало вътре. Но в Евреите 4 глава Павел предупреждава, аз вярвам, че е Павел, нали някой каза, че е Аполос, но какво предупреждава? Той казва, вижте, Евреите, това е 4 глава, 2 стих, мисля, че Евреи 4:2. Защото до нас, както и до тях, се донесе една блага вест, едно благовестие. Тоест, кои бяха те? Евреите в пустинята, които трябваше да влязат в обещаната земя. По времето на Исус Навиев. Исус Навиев, образ на Исус. Нали? Но, словото, което те чуха, не ги ползва. Значи, единият случай, хората не са чули словото, а ги караш да направят нещо. Нищо няма да стане. В началото бе словото. Кажи, в началото бе словото. Всяко нещо става в резултат на Божието слово. Обаче тези там чуха Божието слово. Но пак не станаха нещата. Значи човек да чуе словото е необходимо, но не достатъчно условие. Без словото нищо не става, но може да чуе словото и пак нищо да не стане. Защото те чуха словото на благовестието и това слово обаче не ги ползва. Нямаше полза. Понеже това слово не се съедини с вяра в техните сърца. Тоест, словото Божие, което приемаме, трябва да го приемем с вяра. Трябва да се облегнем на това слово. Да го приемем като Божие слово. И трябва да го повярваме. Какво означава да го повярват? Ето сега вижте, тук е много интересно. Какво означаваше за тях да повярват Словото? Какво беше Словото? Те са в пустинята, пред тях е река Йордан, от другата страна е обещаната земя, където тече мляко и мед. Господ казва, земята ви я дадох. Минало време. Или поне настояще, давам ви земята. Значи Господ каза, тая земя, обещаната, мляко и мед, всичко, давам ви, дадена ви, ваше.
Какво трябваше те да направят? Мерси, Господи, влизаме и си завладяваме земята. Защото ти си ни е подарил. Обаче, идва бед репорт, дето казват. Лошия репорт идва. Какво казва? Великаните са там, еднаковите синове, крепости има там. Не можем да го направим. Те повярваха на очите си, а не на Господа. Те повярваха на очите си, а не на Божието Слово. И поради това нещо, понеже Словото не се съедини с вяра, а очите им се съединиха с вяра, т.е. повярваха на очите си, а не на Словото, затова Божието Слово не ги ползва. И аз това съм го забелязал с хора, примерно, и когато се молим за изцеление на хора. Значи отиваме да се молим за хора, примерно, на различни места или на служби. И хората очакват служителът да се моли за тях, да положи ръце и те да усетят изцелението в своето тяло и да бъдат изцелени така, че просто да няма никакво съмнение в това. Разбирате ли? Това е очакването. И в един момент може да дойде служителя, както Исус, стани, вдигни си постелката и ходи. Чуват Словото. Обаче какво липсва? Може да липсва вярата. При Исус ставаха. В момента в който стават, в момента в който реагират на това Слово и се задействат съответно със Словото, получават изцелението. Но днес хората казват, аз вярвам, а обаче не липсва реакцията на Словото. Трябваше какво? Да станат и да минат през Йордан. Йордан щеше да се раздели и трябваше да влязат вътре и да завладеят земята. Великаните щяха да паднат, крепостите като Ерихон щяха да паднат и те щяха да завладеят земята. Вместо това те умряха в пустинята. Не защото това беше Божия план, а защото това беше естествения изход. Те не можаха да влязат в благодата в благословенията на Господа. И каза, същото благовестие, което ние днеска имаме, на тях се даде, не ги ползва. И затова Павел каза, по-нататъка, внимавайте да не би някой от вас да не достигне до Божията благодат. Внимавайте! Как няма да... Какво? Вижте, той говори за благодат. Да не достигне до Божията почивка. Внимавайте да не стигнем, да не би да не стигнем до Божите благословения. Как? Ами с тази парализирана вяра. Хора, които ги е страх да се задействат. Вижте, със сърце вярва човек и се оправдава. Какво? С уста какво трябва да прави? Изповед! Трябва да го каже! Да кажеш! Виж, толкова ли е сложно да се каже? Като го има в сърцето, па кажи го това нещо, бе. Кажи го с устата си и се спаси. И после какво казва Яков? Яков казва, както тялото без дух е мъртво, така вярата без действие е смъртна, е мъртва. Вяра без действие, вяра пасивна, ограбва благословенията, казва Смит Уиглсворт. Някой ще каже, добре, ти говори, че всичко по благодат, па сега ми говориш за дела. Това са друг вид дела. Това е реакция. Това, ако щеш, ти ставаш като огледало на онова, което Бог върши. След като Бог извърши нещо, ти просто се вливаш в потока. Стани и вдигни постелката си и ходи. Толкова ли е трудно това нещо? Просто го направи. Ема аз не мога. Стани, вдигни постелката си, ходи. Колко хора щяха да получат изцеление? Колко хора щяха да видят чудесата на Бога, ако знаеха, че това е ключа? Защото хората днес какво казват? Моли се за мен, брат, моли се. Приятели, това, което изцелява според Библията, е вярата. А вие наблягате на молитвата. Разбираш ли? Исус като ходеше, не се молеше за тях. Никъде Исус не се молеше за тях да бъдат изцелени. Молитвата има друга цел, общение с Бога.
Но не, целта на молитвата не е изцеление на хората. Не, че не можеш да се молиш за болните. Сега па някой ще каже, брат Пламен каза, няма да се молим за болните. Не е така и това не е така. Ако те води Бог да се молиш, молис, но ако просто Бог те води и казваш, стани и земи. Аз изпомням нашия син Йосиф в Испания. Беше му се появил някакъв цири и тук отдолу. С болки много беше зле. И аз имах едно шишенце с вода. И само, я дигни ръката. В името на Исус. И след малко той вика, какво става тук? И гледаме тук всичко в кръв. Цирия се беше пукнал. Само го пръснах в името на Исус и Цирия замина. Какво е това? Действие. Действие на вяра. Ма нямаше молитви 3 часа. Викане, о Боже, смили се. Вяра, бе, братко, трябва. И изрази вярата си по някакъв начин. И вижте, какъв пример даде Яков. Яков казва, Аврам не се ли оправда чрез дела? И сега чакай, бе, Павел казва, че Аврам се оправда чрез вяра без дела. По закон. Сега пък ти ми казваш, че Аврам се оправдал чрез дела. А саде? Да, ама как се оправда Аврам? Като принесе сина си на жертвеник. Защо? Защото получи словото. Иди принеси сина си. Той повярва това слово. И това му се вмени за правда, казва Яков. Реакция на Божието слово. Значи как ще реагираш на словото, което дойде в живота ти? После каза блудницата Рав. Ма това е блудница, бе, брат. Вие давате ли си сметка, че тая блудница Рав влезе в родословното дърво на Исус? Аз сега пък как ще го видим това нещо? Ма тая жена сложи в джоба си целия Ерихон. Целият Ерихон беше унищожен, всички умряха. Само тя и не само тя, ми целият и дом беше спасен. Заради вярата на една жена. Че скри съгледвачите и каза, аз знам, че Господ ви даде земята. Страх нападна целия народ тук. Обаче помнете ме, когато дойдете, тя пророкува, бе, човек. Вярва, че те ще дойдат. Те казаха, добре, искам да стоите в тази къща и никой да не излиза, да сложите кръв, да сложите червения конец на прозореца, за да знаем, че ти си там. Ако някой излезе от къщата, загина. Също нещо и със семействата. Бог ще спаси семейството, обаче никой не трябва да излиза от семейството. Даже това, ако щеше пророческо за църквата. Сега ми идва на ум това нещо. Не излиза от църквата. Кръвта е върху нея. И как? А чрез какво дело? Кой закон изпълни блудницата Рав? Обаче тя се задейства с вяра. Говори с вяра, действа с вяра и видя чудото в живота си. И аз искам си освободите сърцата. Да освободите вярата, която е във вас. Виж, бе, човек, има вяра. Някой каза, нямам вяра, нямам вяра. Не е верно, бе. Не е верно, ама някъде сме закопали надълбоко. Понякога сме си скрили вярата така, че не мога... Сега аз като трябваше да вадим едни документи за Америка. Най-важният документ, братче, така съм го запазил, че не мога да си го намеря. Така съм го скрил, че добре, че не му обърнаха внимание на това. Най-важният документ. Аз съм го прибрал така, че просто, понеже е много важен, край не можа да го намеря. И до ден днешен. Понякога вярата толкова е важна, че така сме скрили, че не мога да си я намерим. Исус каза на неговите ученици в лодката, те, Господи, Господи, не те ли е грижа, че загиваме? Той каза, млъкни, утихни, после вика, що сте страхливи, бе, маловерци? Къде ви е вярата? Те си изгубиха вярата, бе. Някъде падна, не знам къде, тук под пейката ли отиде, в морето ли падна, някъде отиде вярата. Трябва да си намерим вярата. Защото Римляните, 12 глава, 3 стих, какво ни казва?
че на всеки е даден дял на вярата. Или порция на вярата. Всеки има този дял, всеки има това семе. Кажи на съседа си, ти имаш вяра. Ето виж, че за... според мярката на вярата, тук добре е казано, според мярката, според делът, portion of faith или там, според мярката, според дела на вярата, другите преводи казват според делата на вярата. Не е делата, е делът, защото така объркваме хората. Според мярката, според дела на вярата, която Бог е разпределил на всеки, т.е. Бог е дал на всеки един в сърцето семето на вярата. Кажи, аз имам семето на вярата. В моето сърце. А, така. Ма това семе на вярата трябва да расте. Трябва да даде плод. Т.е. ти трябва да се грижиш за тая вяра. Не да я потискаш, не да я мачкаш. А нека да се раздвижи тая вяра. И виждате ли, с тези действия, и той Яков го казва, бе, раздвижете тая вяра, бе. Аврам се задейства. Блудницата Рав се задейства. Бе. Погледнете 11 глава на евреите. Чрез вяра този направи това. Чрез вяра другия направи друго. Ма всичките направиха различни неща. Защо? Защото всеки получи различно слово. Тоест, вярата не е копие. Понеже виждаме, че брат еди кой си направи така и видя чудо, и аз ще направя също. Ма към тебе може да дойде друго слово. Ти трябва да се подчиниш, да се покориш на нещо друго. Вярата е послушание на Божието слово. Ти просто, като дойде това слово, трябва да го приведеш в действие. Чрез устата си, чрез делата си. Както Орал Робъртс казва, идват, вика при мене хора и казват, брат, аз имам цялата вяра на света. И той казва, това ти е проблема. Че все още я имаш вярата. Тази вяра трябва да излезне от теб. Тогава ще видиш чудото. Тоест, докато тази вяра си стои само вътре, чудо няма. Благословение няма. Вярата е слага Бог в сърцето чрез Словото и чрез Духа си, но тази вяра трябва да излезе откъде? През устата. Затова, ако изповядаш с устата си, че Исус е Господ, ще се какво? Спасиш. Кога? Като изповядаш. Преди да изповядаш, какво става? Вярваш в сърцето, обаче няма спасение. Същото е с освобождение, с изцеление. Хората казват, аз вярвам, че Господ ще ме изцели и просто се вярва, че Господ ще ги изцели и се вярват някога, че ще стане това нещо. Какво прави вярата? Вярата казва сега. Днес. Сега. Стани, ходи и тръгва човек. Днес, сега, получавам, тръгва. Тоест, вярата действа в настоящето. Вярата е даване твърда увереност. Кога? Сега. Какво даваш? Увереност. Каква увереност? Твърда. Вярата не е съмнение, безпокойство, притеснение, страхове. О, Боже, какво ще правиме? Господи, моля ти се, спаси ни, Господи, милост. Това не е вяра, бе, това е отчаяние. И кой ни учи на това? Иисус какво каза на учениците? Що сте страхливи, бе, маловерци? Къде ви е вярата? Защото те се оплашиха от бурята. Ми сега буря, ами война, ами глад, ами... Що сте страхливи, бе, маловерци, каза Господ. Каквото и да стане, Господ има план за своите деца. Кажи на съседа си, Бог има план за тебе, бе, човек. Няма да остави, няма да те забрави. Нека се отворят ти сърца, нека да се облегне на нашия Господ и на Неговото Слово. Всеки има мярката на вярата, ама въпросът е кой какво прави с нея. И ние трябва да започнем да развиваме тая дарба на вярата. Да почнем да говорим. Не просто да говориш нещо, дет не вярваш. Това пак е, как да кажа, буква. Значи, ако ти говориш нещо, дет не вярваш, какво е това? Нещо. Като говориш нещо, ми като го вярваш, говори го, бе. Защото със сърце вярва човек и се оправдава и с уста прави изповед и се спасява, но първо трябва да повярва. Затова Божието Слово да внесе вяра в сърцата ни и тази вяра да излезе през устата ни, да излезе през делата ни,
да излезе в ходенето ни. И нещо друго тук искам да ви кажа. Вижте, това пък в Евреите, което, в Еремия, което казва Господ, 2 глава, 13 стих, че две злини стори моя народ, оставиха мене, извора на живите води, и си изсякоха щерни или водоеми, разпукнати водоеми, които не могат да държат, какво беше? Вода. Значи, забележете нещо. Това са двата начина показани. Че първият начин е ходене в духа, ходене с Бога, ти си с Господа, ходиш и вършиш нещата с Него, облягаш се на Него, както даже майче в песен на песните се казва, че тя се облягала на възлюбения си и така ходила. Ми е така, трябва да се облягаме, нали така беше, сестра? На възлюбения се обляга. А ти е любимо. И ние трябва да се облягаме на нашия възлюбен и така да ходим. Облегнати на него. Ами помните ли, кой беше това? Яков ли беше? Яков май. Пророкува и благославя синовете на Йосиф, облегнат на тоягата. Забележите, облегнат на тоягата. Какво е тая тояга? Каква е тая тояга? Ами, тоягата е образ на словото, образ на властта, която ни е дадена. Той се обляга на своя Господ, бе. Ако щеш, дървото е образ на кръста. Облегнати на кръста, облегнати на Господа. Трябва всичко да вършим облегнати на Него. Значи с тая тояга трябва да ходите. От днеска всички стояги. Не, нашата тояга е невидима. Ходите облегнати на кръста. Ходите облегнати на Господа. Не да ходиш като самотник. Казаха, оставиха мен. Народа ми остави мен. Какво става с този народ, като остави Господа? Нищо. Християнство без Христос, какво става? Едно нищо. Оставят най-главното, запазват законите. И виж какво става. И си изсекоха щерни или водоеми, или басейни, да речем, или цистерни на друго място, разпукнати водоеми, които не могат да държат вода. Какво остава? Тогава, като оставиме живите води, които текат постоянно, живи, пресни, чисти води, които идват от Божието Слово, Божието Слово като вода, Святия Дух като чиста вода, ние пием от тая бистра вода, всеки ден ново откровение, всеки ден ново водителство, всеки ден нови неща върши Господ в живота ни, чрез живота ни, в един момент обаче затваряме всичко за по-сигурно, като Европата. Това Господ 2006 ми го даде за Европа. Точно такова нещо. Затвориха всичко, изхвърлиха Бога от картината и си натрупаха вода. Обаче разпукнати щерни. Вижте какво става. Европата, Европата, Европата загива. Нищо не могат да направят. Все по-назле и по-назле отива. Защото изхвърлиха Бога от картината. И мислят, че могат да си натрупат банки, могат да си натрупат икономика, могат да си натрупат... Е, само ние затвориха кранчето от една страна и нашите тук вече писнаха. Горивото шут до небето. Кво ще правим? Човека само е така направи. Шут! Кранчето и тук загиваме вече. Ма чакай, бе, това е само един газ, бе. Ми кво става за другите неща? Разбирате ли? Който зависи от човек, казва Божието Слово, е проклет. И затова ние не трябва да разчитаме на тия водоеми, на всичките тия неща, които човечеството направи, трябва да се облегнем на невидимия Бог, защото въпреки, че е невидим, Той владее всичко. Той е Бог на небето, на земята. Исус каза, цялата власт се даде на мене, на небесата и на земята. И на земята. И Той владее над земните царе. Той владее над Путин, той владее над Байден и над всичките по-малки. Той отгоре, нека кажем слава на Бога. И затова аз казвам, Исус, царя на царете, е цар на България. И нека това да го прокламираме с вяра, Исус, цар на България. Ще видите, чудо ще стане тук. България ще стане една държава, която ще е за чудо и приказ. Исус, цар на България. А, така, искам вяра да има в сърцата. Исус, цар на моя дом.
Слава да бъде на Бога. Нека да се изправим сега и да се молим. И искам като се молите, не молитва на отчаяние, молитва на вяра с надежда. С светъл поглед. Светъл поглед весели сърцето. Весело сърце прави засмяно лице. Весело да гледаме напред. Независимо от всичко. Защото Библията говори за радостта на Святия Дух, дори по време на скръб, по време на гонение. Трябва да не губим тази радост. Защото в радостта ни в Господа е нашата сила. Вижте, нашия Господ не е отслабнал. Кажи на съседа си, нашия Бог не е отслабнал и не е умрял. Жив е Той! Жив е, жив е, смъртта той победи. Жив е, жив е, Христос пак се яви. Жив е, жив е, със слава окръжен, ще води нас живот блажен. А така, жив е Господ. Нека да пляскаме на Господа. А така. Докато Господ е жив и ние се облягаме на Него, всичко ще се нареди. Кажи на съседа си, докато Господ е жив и ние се облягаме на Него, всичко ще се нареди. А, така. Жив ли е Господ? Всичките други умряха. Умряха, оплакаха ги, заробиха ги, нашият Господ излезе от гроба, слава на Бога, и иде отново. Затова нека да въздигнем нашия Господ, да го въздигаме и да не губим вярата си в Него дори в трудности. В трудности вярата се калява. И Господ е с нас във всяка трудност. Какво казва Божието Слово, Псалм 91? С Него ще съм в бедствие. С Него ще съм, когато е в беда. Кажи на съседа си, с тебе ще е, когато си в беда. Значи това, че си в беда, не означава, че не е с тебе. Просто минаваш и заминаваш през бедата. Все едно минаваш през тунела и заминаваш. Като пътувате с колите, понякога и през тунел минавате. Сега какво? Не! Аз изповядам, че не съм в тунела. Абе, минаваш през тунела, бе, ще замине тунела, бе. Кажи, ще отмине тунела. И слънцето грее! Слънцето на правдата си, селение в очите си, грее върху нас в името на Исуса, слава на Бога. Боже, ние ти благодарим за Твоето Слово, благодарим Ти за вярата, която си ни дал, за това спасение, което си ни дал, за това благовестие, което си ни дал. И ние ти благодарим за Твоя скъпоценен свят, Син Исус Христос. Благодарим Ти, Господи, и ние прокламираме, че Той е Господ, и ние го очакваме, и ние ти благодарим, Господи, измий ни от всичките ни грехове. Дай ни сили да побеждаваме греха. Дай ни сили да живеем в правда, в святост и в чистота и да бъдем святи и чисти при пришествието на нашия Господ. В името на Исус ние отхвърляме греховете, не приемаме греховете, отказваме греховете. В името на Исус прости ни, очисти ни, освети ни и ни направи силни и победоносни. Срещу плътта, срещу греха, срещу света и срещу Сатана в името на Исус. И за това се яви Божият Син да съсипе делата на дявола в нашия живот, в нашето семейство, в нашата църква и в нашата страна. Слава да бъде на Исус! Нека да дадем слава на Господа! Алелуя!